Да помогнем на Анна Мария. Анна Мария е усмихнато и борбено момиченце на 8 години, което още от раждането си се сблъсква с рядко и тежко заболяване – миопатия тип Бетлем. Болест, която отслабва мускулите й и постепенно отнема свободата да се движи. Още на 1 година и 6 месеца й поставят 4 гипса, но въпреки усилията тя не може да ходи нормално. Следват диагноза – мускулна дистрофия и постоянна борба с ограничени движения, болка и рехабилитации. На 5 години тя претърпява операция, която й позволява за кратко да проходи, да тича, да играе, да бъде дете, но състоянието й отново се влошава. Анна Мария има огромен потенциал. Тя е умно, активно и позитивно дете, което мечтае да живее пълноценно. С правилното лечение и специализирана рехабилитация тя има реален шанс да пребори болестта и да води нормален, щастлив живот. В България Анна Мария редовно посещава рехабилитации и плуване. Тя не спира да се бори. Но само лечението и рехабилитацията в Турция носят реален напредък. Там се предлага иновативна терапия с екзозомни клетки, съчетана с специализирани упражнения, която дава надежда за истинско подобрение. Нека заедно й дадем тази възможност. Анна Мария мечтае да ходи на училище без чужда помощ, да играе с приятели, да тича по детските площадки. Помогнете й да се върне към живота без болка и ограничения. Благодарим ви от сърце за всяка помощ. Всяко споделяне и всяко дарение е крачка към това Анна Мария отново да проходи и да бъде просто дете.